Един от аксесуарите, който драматично може да промени стила на обличане. Бижутата. Здравейте, аз съм Зорница и днес ви споделям как организирам бижутата си в края на видеото, а преди това ги разглеждаме заедно и ви споделям полезна информация откъде са и как ги поддържам. Както обикновено, видеото е разделено на глави и може да изберете тази информация, която ви е интересна. Една обикновена черна тениска може да изглежда съвсем различно в зависимост от аксесуарите и бижутата, с които я комбинираме, затова днес я използваме за фон. През годините колекцията ми се състои от различни по стил бижута, някои от които не са вече актуални и затова в днешното видео разглеждаме само тези, които нося към момента и защото рядко променям обеците си, се съсредоточаваме главно върху колиета, няколко гривни и няколко пръстена. Започвам с нещо, което преди години носех ежедневно, а сега много рядко и това са перли. Хоп, опита се да скочи. Това са две еднакви перлени колиета, които съм купувала от eBay преди години и нося самостоятелно само едно колие. Ето така. Или две едновременно. Малък трик, когато носите две бижута, които искате да комбинирате в така наречения леяринг, е да закупчеете закупчалките им една в друга. Сега ще покажа. Ето двете огърлици. Закупчаваме веднъж тук и получаваме едно дълго колие. И веднъж. Интересно го направих. Тук и да комбинираме дължината им, разликата между тях да е по-голяма или по-малка. И ето как черната тениска, комбинирана с перли, изглежда по-шик. Перлите придават няколко години. Ако изглеждате твърде младолики и искате умишлено, не харесвам думата да се състарите, но да изглеждате по-зрели, ето и в комбинация с сако. Все още сме на перли, но тези нося значително по-често, може би поне веднъж седмично и към момента. И това по принцип е диадема, тиара за коса, която ето как изглежда, но един ден, когато беше на междинен етап, преди да го сложа в косата си, видях как стои на врата ми и ми хареса. И от тогава е преквалифицирано в колие, което нося с удоволствие, не е толкова претенциозно, както белите класически перли, не придава и такава сериозност, която споменахме, но е едно от любимите ми. Едно колие, което видях при майка ми, когато и бях на гости, много ми хареса и тя ми го подари, е това двуредово колие от Oriflame. Ето как изглежда. Има един ред. Едната част е с черни пластмасови декоративни детайли, другите са с веришка и мънички дискчета в същия цвят. Ето как изглежда на нашият фон черна тениска днес. Добавя допълнителен визуален интерес, особено към дрехи, които са на каре или в случая това са малки ромбчета, нещо подобно на пипит. Съвсем набързо ще покажа няколко колиета, които сте виждали в предходно мое видео за бижута от неръждаема стомана. И това е едното в розово-злато. Абсолютно любимото ми колие от неръждаема стомана, което има най-близък цвят и най-много прилича на истинско злато. Отново ви го показвам накратко. Линкове към продуктите, които може да закупите онлайн, ще има в описанието, а някои съм купувала преди години и за това само описвам откъде са. Още едно колие от неръждаема стомана от Happiness Boutique, които вече се казват Hello Happiness. Едно от любимите ми леярд колиета или на български
на няколко нива, на няколко реда е това двойно колие с дискове, отново от Happiness Boutique, като за разлика от другото колие, плътното, което ви показах, което прилича на злато, тук цветът е малко по-жълт и ако сте забелязвали разликата между златото, произведено или предлагано в различни държави, тези бижута на Happiness Boutique от неръждаема стомана много напомнят на турско злато. Нови попълнения от Hello Happiness са този медальон и сега ще го комбинираме, за да стане на няколко нива. Ето как изглежда. Комбинираме го с друго тяхно колие, което ми хареса от колието на Oriflame, което ви показах от майка ми. Тези малки кръгли метални топченца в същия цвят от същата неръждаема стомана. Комбинираме с медальона. Тук по врата ми може да видите как изглежда първоначално раздразнение от ретинол. Започнах да използвам третиноин и върху врата си и все още не съм свикнала. Аз не е свикнала кожата ми. Още едно колие, което ако ме питате, не знам защо съм избрала. Това е плетка, която при нас е известна като Cartier. Самото колие обаче се увива около себе си. Мислих си, че аз съм го усукала без да искам, но не. Явно самият модел е такъв. Имам смесени чувства към него. Ето как изглежда. Знам, че тази плетка е модерна отново, но същевременно с това се чувствам излязла от 90-те години. Продължаваме с едно колие с моя инициал, с Z и малко камъче, което беше пратка от Поли от Top Trends. И някои от вас ми писаха, когато го споделих в Instagram Stories, с молба да дам впечатление за това как се държи във времето. Това е третия път, в който го слагам. За момента няма отцветяване по врата ми. Самият диск е тежък, не е кух, плътен е. Това колие пристигна вчера и дори още не съм го пробвала. И е с нещо, което много ми хареса. Посланието на Fashion Days Follow Yourself. Преди месеци ми попадна тяхна реклама в Instagram Stories, която даже си направих скриншот и изпратих на Гена. И като мотивиращ цитат е страхотен. Ето и как стои. Много стилно, деликатно, много ми харесва. Бижутата от неръждаема стомана са почти неуязвими. Може да се къпете с тях, да ходите на плаж, на басейн, да попадне върху тях крем от лосьон и после да ги измиете. Може да напръскате с парфюм. Аз така тествах своите преди да ви споделя дали съм доволна от тях. А тук това бижу е сребърно с 18 каратова позлата и има разлика между видовете позлата. След малко ще ви споделя. Може да е gold plated, каквото е това, има и вариант на gold filled. Затова преди да купите нещо, което е с позлата, проверете от какъв тип е. Gold filled бижутерията, която има по-дебел пласт злато върху основния метал, който може да е сребро или някакъв вид, например медна сплав. Тук аз имам два пръстена, бяха три, но единият скочи някъде миналата седмица и все още е в неизвестност, които са Gold Field. Купих ги от Норвегия, чаках ги много. Чаках ги поне 2 месеца. Пръстени, които са за горната част на пръстите. Ето така. И съм носила до момента поне 15-тина пъти. Мила съм си ръцете, за да мога да ги тествам. По никакъв начин не са се протрили, не са избледнели. Съвсем тънки са, 0,8 мм, но са доста здрави. А като цвят, виждате халката ми, 14 карата злато и е на 14 години. И този пръстен, който, повтаряме, е върху основа сребро, изглежда идентичен цвят. Когато са върху медна основа, прозира червеникавия цвят и изглеждат по по-червеникав начин. Повече приличат на руско сребро, което е розовещо или червенещо. Тук имаме украинско злато, пръстен, който съм си поръчвала сама от Etsy.
и беше, не мога да ви кажа от кой град, но беше от Украйна и той пристигна бързичко. Беше за около 10 дни, но не оцелих размера. Къде го носех? Той се събира върху халката ми. Ето го. И в момента, може би няма да видите, но е малко по-оранжевеещ от това българско злато, на което сме свикнали, а по-бяло злато от това, на което сме свикнали, е гръцкото злато. Тук имам един пръстен, който си поръчах от Etsy, от Гърция. И аз сега ги комбинирах така. Нека да преместим. Ето как изглежда гръцкото злато. Гръцко и италианско злато са, може би, оттенъците на злато, сплавите, които най-много ми харесват, освен българското. Споменахме, турското е по-жълто. Израелското злато е също по-жълто оранжевеещо, определено си личи. Руското е по-червеникаво или розовеещо. И сега тук ще видите ли разликата между гръцко и българско злато, между гръцко в долната част и украинско в горната. Две колиета, това е сребърно и ми е подарък за рожден ден преди години. Италианско сребро е и като сребро доста бързичко потъмнява. Особено ако имате по-специфично pH на кожата и на пота си, но за това има трик за почистване на сребро, линк към който ще оставя в описанието. Необходимо ви е алуминиев фолио, сода бикарбонат, сол по една лъжичка, гореща вряла вода и микрофибърна кърпа и след 5-6 минути имате блестящо сребро. Ето как изглежда това. И нещо, което прилича на сребро, но не е сребро, е това колие Сваровски, което ми е подарък от Гена за тогава, когато завърших бакалавър. Вече е на 9 години, не е помръднало като цвят, не се е изтрило, не е ръждясало. Съмнявам се, че това е възможно с тези бижута. Единствената разлика на закопчалката, две от три камъчета са паднали. Харесва ми е много, но не ми е любимо, защото вече нося бижута с златист цвят. Не казваме само златни, защото има и такива от неръждаема стомана. И защото ги правят много къси. Според мен ми трябват още поне 5 см удължение на тази веришка. Продават се, не знам в Сваровски дали продават такива удължители, но онлайн има, за да слезе малко по-надолу. Това са двете ми абсолютно любими колиета към момента. И двете са златни. Едното е купувано от България, едното е от Гърция. И са малко деликатно камъче, което се върти. Ето го. Циркони, а тук имаме един триъгълник. И ето как ги комбинирам едно с друго, докато преди години носех всеки ден перли. Сега най-често посягам към едно от тези две колиета. Ето и 4 гривни, които не нося. Тази ми беше подарък към друга гривна, която си поръчах и е с специална костилка, която беше символ на космически неща, на космоса ли сама по себе си, на космическо знание ли беше. Много е симпатична и стои много нежно, и особено на моята кожа с този неутрален бежов цвят. Много харесвам цитрин, показвала съм ви Инстаграм, любими кристали, които колекционирам само заради естетическата им стойност, а не заради целебни или някакви свръхестествени сили, които могат да имат. Това са 2 гривни. Тази е с естествен цитрин, но не мога да се възприема с нея. Много са ми големи топченцата и някак не е моят стил. Далеч повече ми харесва ето тази лаконична гривна комбинация с часовника. Затова реших, че малки топченца, малки сферички могат да са по-подходящи. Но отново, не.
за момента изчаква там, може стила ми да се промени с времето и страшно много да започна да ми харесват, или пък могат да се харесат на децата. Както казах, харесвам този тип гривни. Това е златна гривна, детска, така се казва, детска овална гривна. Бижута от неръждаема стомана от AliExpress. Тази гривна струва около 2 долара. Не ми харесва как стои. Много е жълто. Крещящо жълто е. Размерът не е мой размер. Спира някъде нагоре. Той е далеч по-грубо от тази, която имам. Това е една от покупките, които имам от AliExpress, които няма да споделя в находки. А сега, ето как организирам бижутата си. Как организирам бижутата си, за да не се заплитат? Използвам коркова дъска, такива има в книжарниците и в магазините за художнически материали, и кабари. Слагам кабарите в комбинация, която ми харесва, и подреждам колията и гривни, а може и пръстени. Ето как изглежда накрая, прегледно, красиво и без никакво заплитане. Ето ги още веднъж. И това е всичко за днес. Ако видеото ви е било полезно или интересно, покажете ми го с палец нагоре, ще ми стане приятно. За да не изпускате нови и разнообразни видеа, може да се абонирате за канала, а за да сте сред първите гледали, натиснете и камбанката. Радвам се, че бяхме заедно. Ще се видим отново в някое следващо видео. А вие се усмихвайте повече и бъдете здрави. До скоро!